Биляна, здравей! Радвам се, че имам среща с една поетеса, която е станала толкова рано и ни за поезия, ни за сън отделила време. Така ли? Да, напълно вярно, защото творците сме такива неспокойни души. И не ми е най-силното време сутрешното, нали, за разговори, за диалог, само че темата ми е любима и затова се съгласих и нашето дългогодишно приятелство с теб да дойде и да поговорим. Ти си включена в антология на българската поезия 21 век. Това за тебе какво е? Престижно е. Престижно е, защото на мен егото не ми е високо. Аз съм над тия неща и съм много земен човек, обаче е факт, че авторите вътре са много големи имена. Аз в едно друго интервю споменах и Любомир Левчев, и Владимир Левчев, и Блага Димитрова. Нали, има и живи, и покойни вече поети. И има една стара истина. Аз много вярвам в това, че делата остават след тебе, както и словото остава след тебе. И това е нещо, което ме радва и ми е много мило, защото аз ще остана в тази книга с тия стихове в крайна сметка и оценена съм от големи имена и те са преценили, че мога да бъда вътре, което за мен е чест. Чест. То е хубаво казано. Да. Но нужно ли ти е на тебе това като подпорка да го приемем? Ти знаеш какво можеш, другите са го доказали, но все пак в тази антология се дава лицето на българската поезия продължение на 40-50, да не е повече години. Сега го осъзнавам, че ми е било нужно. Преди това, може би характера ми е такъв, аз не гледам до край сериозно на себе си, в хубавия смисъл. Не се взимам чак толкова на сериозно, нито като автор, нито... Малко съм въздушна като темперамент. И дадох си сметка, защото аз сега бях в Пловдив тия дни, видях един поет, който е от антологията. Отделно, че във Фейсбука половината от приятелите ми поети са тук вътре. И това доказва, че да, определено явно е важно да си между тия имена и явно е висока оценка. Но не го осъзнах веднага, честно казвам. Радвах се. Може да се каже пролетно преброяване на поетите в България. Нещо такова, да. 258 поети участват на 400 и колко, 58 страници. 84 страници. Това си е големичко нещо това, да. Добре е направено. Говорим и за хартия, за корица, за добре свършена работа и трудничка работа, защото аз, доколкото разбрах на покойните автори, роднините, те са имали претенции, да се направят редакции или да не се сложи това, да се сложи друго. И било много тежка работа и поетесата Анжела Димчева се е взела с това. И винаги хората имат претенции, защото поета, аз и друг път съм го казвала, че не е задължително добър човек. Те си човеци като другите, с много кусури, дори може да се каже, че са малко нарцистични по природа творците. Така че трудно е да ги събереш тия хора и всички да останат доволни и да си видят името вътре и да избереш най-подходящите им творби, защото 30 стихотворения твои не показват цялото ти творчество. Да се върнем към началото, където казах, че толкова рано си станала. И всъщност задам втория въпрос. Кое време е подходящо за писане на поезия? Няма такова. Аз като по-млада, примерно, ставах нощем. В смисъл, не съм била с нагласта, че го направя, се събуждам и ставам и пиша. В тъмното дори не съм виждала добре къде са редовете. Сега ми се случва да съм на маса с приятели, взимам една салфетка и пиша на нея. Или се прибирам, или даже понякога пиша за хората, докато ги гледам. Те даже не знаят. И този текст остава в мен и като се прибера на нас имам. Във Фейсбук, където много често качвам стихове, имам много приятели там,
има, нали, напишете нещо. Много често направо пиша там, даже не редактирам. Мен са ме питали колегите колко време отделяш за редакция, но при мен няма такова нещо. Аз пиша, например, Виста, пиша го веднага и каквото излезе такова. И те обикновено го харесват. Посвещение правиш? Да. Да, едно стихотворение Хари Потър от Кюстендил. Хари Потър от Кюстендил е един кюстендилец. Вие го познавате, няма да казвам името, с който си говорихме на по чаша водка. Това беше през 2010-та, зимата. И той ми сподели нещо за личния си живот и мисля, че ли той се нарекал така, не знам защо. И аз описвам неговия образ. Това, което той ми даде като представа за себе си. Това, което той разказваше. И тук веднага идва въпроса. Откъде набираш впечатления, мотиви, какво провокира, кое по-точно провокира в тебе писането? Да кажеш нещо, да се надцениш или да се изфукаш в, айде да го кажа така? Не това. Значи това е... Аз много пъти съм казала, това е необходимост, аз пиша от 10 годишна. Това е болест. Аз си мислех за това дали ще ме попиташ. Значи съвсем така отговорно казвам, в хубавия смисъл на това. Това е диагноза. Много е късно да се откажа от това. Няма да се откажа да пиша. Вече не че не уважавам критиците и авторитетите. Нито аз сама съм си авторитет. За мен е важно, че хората ме четат и ми реагират. Имала съм и много остри реакции. Като пишех за емигрантите, примерно на едно стихотворение, една жена много я заболя и ми така, в преносни смисъл, ми скочи там в чата в Фейсбук и ми пише: какво пишеш ти тук и ни съжаляваш, ние сме си много добре навънка, ти коя си да кажеш обратно. И аз казвам: госпожо, не сте ме разбрали правилно, аз исках да ви подкрепа и да кажа, че вие сте много повече патриоти от нас и българи и така нататък. Бях неправилно разбрана, аз си пожелах приятен ден и с това се приключи, защото аз съм над тия неща и човек трябва да запазва достоинството си, да не слиза на такова ниво. Значи поето трябва да бъде мембрана. Веднага да реагира. Нещо такова, да. Била съм като ръка на пулса на живота, така каза един човек, който ми посвети книга скоро. Че усещам добре нещата и много често ми случва, като напиша нещо, отсреща да има реакция от сорта на... Днеска точно така се чувствах, много пъти са жени, между другото. Те казват, че точно тази сутрин на нея е било същото. И ти откъде знаеш, че аз така се чувствам? Когато бях в Германия, примерно, ми пише една жена, която беше в България, че в този ден се чувства по този начин. Но не го правя заради някаква показност, защото това си вид общуване, това си вид живеене, съществуване. Иначе ние сме много малки. Много сме малки. Никой сам по себе си не е велик. Аз много подчертавам, че егото ми въобще не е силно развито. Дори така да изглежда. Ти каза, че наскоро си се върнала от Пловдив и впечатление на... Казват да презареда батериите, пък и в Германия, в България ми липсваше много. Впечатлението ми е, сега сме страстната седмица, мисля, че това е по темата. Аз ходих до Бачковски манастир и попаднах на една ситуация. Аз смисъл много пъти съм спонтанна и не знам как ще се държа следващите 2 минути. Не говорим за сега, надявам се. И влизайки в църквата, бяхме с един приятел музиканти, дъщеря ми, те влезнаха напред и един възрастен свещеник попита дали музикант е руснак, може би, защото беше рус. Той каза, че не сме от Русия и аз в следващия момент, без да го очаквам като действие, се наведох и му взех ръката и я целунах. Човека беше така на доста преклонна възраст. Свещеника и той се сепна много, защото не беше нито момента, нито другите правеха така. Той разбра, че съм била искрена. Някак си така го почувствах и се върна назад и каза: чакай малко, момиче. Ме погали по раното и си извади отдолу по трасто, почна да бърка, извади една мартеница с зарче.
Сега не знам тук нещо хазартно ли има в това, нещо знак ли. Обаче само на мене ми даде това нещо. И сега да казват, че зодия Близнаци сме най-хазартната зодия, ако знаеш. Не е това в края на шегата, но някакъв... И? Написали вече? За това не. За това не, защото ми седя прекалено. Мислиш вече, мислиш? Вода. Върти се в главата. Да. Аз писах за Пловдив предишния път, като ходих там, за художниците, които излагат картините си, там за атмосферата. Там хората са по-усмихнати обаче. Малко ми е тъжно да го кажа, но има нещо такова. И там има разни хора. Обаче по-свежи са, по-позитивни са. Лично аз не можах да видя един човек, който да ми се намръщи. Аз като съм усмихнат, и те реагират по моя начин. По-адекватно. Всичко зависи от твоето усмивка. Ако тук се усмихваш? Не, и тук ми се усмихват хората. Ми струва много повече, коства си повече усилия, повече енергия трябва да вложиш, за да ги отвориш за това. Мнителни са напоследък, като че ли българите. Нещо ми се струва много странно, като си добронамерен. Нещо се търси подтекст в това. При мен такова нещо никога не е имало. И съм ми странно. Психиката е робска. Да, така е. Какви теми те вълнуват тебе? Сега, тая изконната една... Това е малко тъп въпрос, ама... Не. Вечната тема за любовта и липсата на това, защото страдам от липса на любов. Тотално, много хора си играят на влюбени, на семейства и не са такива. Страха в човека, за което преди съм говорил, страха е много силна движеща сила, може много да ти стласка напред, защото те прави амбициозен, за да успееш, и също така страха като нещо, което те погубва и те прави малък и убива те, може да те съсипе. Ти не си страхлива? Не съм страхлива. Един мъж скоро ми каза, че съм прекалено смела и че ако той е преживял това, което аз, направо не си представя как ще сега седи и си говори с мене жив, нали? Което е... Не съм страхлива, не. Аз се отказвам от разни каузи, когато не виждам смисъл в това. Аз мисля, че имам един много добър поглед напред. Много неща ги виждам предварително. То казват за твореца, че е такъв, за поетите, че те са пророци, не говоря за себе си. Факт е, в творчеството на много поети, които не са сред нас, го има. Много неща са казани вече толкова отдавна, че човек се чуди защо да пише повече и така като се шегуват с мен, казват защо пишеш, още вече всичко е казано. То си е казано, аз си го казвам по мой си начин. То по тая лойка не трябва да пишете тия преди мен, защото той е казано още от времето на Руми, нали, поета, който в момента така го разглеждам по-близо и софизма ме интересува, на такава вълна съм. Така че трябва, не знам, човек трябва да прави това, което обича. Аз не мога без поезията. И съм казвала много пъти, че всичко ще предаде. Дали е любим мъж, дали са близки хора, дали приятели. Изкуството няма никакъв начин да те предаде. То си е вътре в тебе, той е като Бог. То те следва от началото до края и си е с тебе, независимо сам ли оставаш, има ли около тебе хора, обичат ли те, предават ли те, то си е до край. Вече се затруднявам, някакви въпросите ги даваш изчерпателни, така че... Но все пак, какво ще кажеш ти за... Като говориш за поети, за любими и други, дамската поезия ли ти харесва или... Мъжката. Мъжът, който пише поезия, той не е мъж като другите. Не става според мен за човек, с който можеш да живееш. Те мъже не са практични, не са земни. От такъв мъж не може, от твореца мъж не може да очакваш да бъде... да се справя добре, особено в тази ситуация в България. Много трудна работа тая, но те са много добри приятели, са ми много така сродни души. Те са, не знам как се нарича това. Жената като че ли е по-лигава, като пише поезия, докато мъжа като пише любовна лирика.
имам автори, които познавам, така, мои приятели, не са кюстовили. Борис Роканов. Не, с Борис се видяхме, да, миналата седмица в един парк. Не го визирам него. Той малко е така труден за разчитане. Аз го разчитам, между другото, както и Биньо Иванов, за който казват какво искал да каже този. Аз твърда, че знам какво искал да каже този поет. А защо знам? Не знам. Нали? Но мъжът поет, той е по-нежен, по-цветен. Има еротика в любовната лирика на мъжа творец. Много е красиво. Говорим за еротика, не за друго. В облечената жена има голота и въобще такива неща. Да. Предпочитам автори, мъже. По-интересни са. Твоите герои събличаш ли ги? Пясаш на рокля? Там съм аз. Значи, героинята съм аз. Аз се разобличам тотално, да. Те са ме питали. Как може такова нещо сега във Фейсбук? Скоро ме питаха за едно радио. Питаха ме, те ли е страх така толкова си гола, това са много лични неща. И аз, честно казано, бях изумена, защото какво си мислят хората? Той като си качва цитат на Шекспир или на философ, или като качва семейна снимка, той дава информация за себе си. Значи аз, примерно, съм добър психолог. По една снимка на майка, баща и детенце мога да се ориентирам горе-долу, доколко те си играят на семейство или са истински щастливи. То си личат тия неща. И те хора, като качват нещо, дори две думи, те се разговарят колкото мене. Само, че го правят в проза, аз го правя в поезия. С нищо не съм по-гола от тях. Да не говорим, че има едно друго нещо, което ще си призная, не винаги пиша за себе си. Може да е в женски род, да съм писал за съседката. Те решават, че аз съм нещастна, защото съм написала за някаква нещастна жена и ми пишат в лични съобщения: Биляна, ама ти нещастна ли си, на те ли обичат вече? Не е верно. Не обичат една друга жена, за която аз съм написала, защото тя дошла да плаче при мен. Това е истината. Събирателен образ. Абсолютно, да. Да не ме търсят. Това е така едно обращение към тях, които ме четат, ако има такива, има такива. Не ме търсете непременно там. Не съм винаги аз. Докато в изобразителното изкуство нарисувано нещо, там няма такова вникване, задълбочаване, но ти с поезията и пишещите, те наистина разголват себе си. И дори както каза ти, ако за съседката визираш, те помислят: ама това си ти. Има такова нещо, нали? Може да пиша за съседката, а да се окаже, че съм аз, а може да пиша в първо лице и да се окаже съседката. Да, ти това... поставяш ли мото отгоре на стихотворението или посвещение? Айде. Много рядко посвещение, много рядко. А сега напоследък дори съм на принципа, защото ми омръзва да пиша все еднакво, съм на принципа, че първото изречение, което ми се ражда от първия куплет, да кажем, го слагам за заглавие. То е заглавието и вече по първото изречение, по първата строфа, надолу върви темата. И може да свърши много странно. Това е като играти сравнението, но като плетенето на чорап или на нещо. Не мога да плета. Става въпрос. Много съм скарана с плетане. Първия ред, плетката и след това вече нагоре. Да, слагам първия ред и той става заглавие, защото вече се уморих да ги измислям тия заглавия и реших, че е много практично. Не, става говоря за граденето. За граденето, да. Ето малко постройката. Отдолу, да, не отдолу. И можеш пак да го разплетеш? Можеш. Аз всичко мога. Скоро ми се наложи, сега ще си призная друго. Писах скоро текст обращение до един партиен лидер, няма да кажа кой е, без да знам кой е. Казаха ми човека на колко години става, че една неправителствена организация иска да го поздрави за юбилея и казаха: Биляна, ти имаш дар слово, ако можеш напиши нещо. Аз питах: семейен ли е, колко е годишен?
И изведнъж ми се появи един текст и хората изпаднаха в възторг и казаха как може без да знаеш кой е да напишеш нещо, което разбрах, че е политик, нали? И знам, че политика е и човек. Пожелах на човека и на политика отделни неща и ги събрах всичките на едно место и се получи много добре. И сега тук да вметна на Тодор Анастасов, поет от нашия край, известен, много песни са негови. Ето той примерно накрая пишел, за да оцелее дори некролози, текстове, нали, за некролози, защото се е налагало финансово да изкарва прехранци. Аз съм писала, не говоря за моето оцеляване, нали, давам за пример това, че поета може да пише много неща. Писала съм и текстове за песни, и за македонски. И сега в момента има един музикант, с който готвим едно парче. Той си е рокаджия. От моята стихосбирка "Рокля от пясък" взел текста, малко го е изменил в мъжки вариант. В смисъл, това е писано, нали, в женски род. Мъжки, с китара, има там и цигулки, други неща и ще направим евентуално по-нататък, като стане до край парчето, ще направим и клип. И се надявам да стане хубава песен. Така че аз за това нещо в много посоки действам. Не съм само човек, който пише стихове, ами тия текстове ги така разнасям насам натам. Коя стихосбирка поред подготвиш? Аз от много години си подготвям тази третата, защото при мен явно така много бавно се влачат нещата. Първата беше преди. През 10 години са, което е ужасно. През това време другите ми колеги издаваха 5, 10 и така. Всяка година по една? Да. Аз имам само 2 и те 2 са пак, защото някой ме е подбутвал. Аз иначе малко съм инертна. Ако е за друг човек, ще го направя, между другото. Ако трябва да се боря за друг, сигурно. Днес всеки втори българин пише поезия. Да, много не се чете, изобщо не се чете. Не е ли времето, и се публикуват много стихосбирки, не е ли времето на стихоплетци, замърсяване на ефира? Сега те големите имена, издателите казват, че е така. Че много хора не трябва да пишат. Аз не съм съгласна, защото наистина времето си е най-добрия, така, времето ще отсъди и което е, то ще си остане, ще се отсее, което не е. На мен са ми искали съвет млади хора. И момчета, интересно, че младежи, 20-25 годишни, са искали от мен съвет дали да пишат и дали какво да направят, за да пишат по-добре. И аз съм давала мнението си, винаги казвам, това е моето мнение. А вие си преценявате как да пишете, всеки си има стил. Аз съм за това да не се повтарят думите. В смисъл, ако има повторение на някаква дума, ако е глагол, примерно, значи се акцентира върху това. Ако кажа 2 пъти "остани" и след малко го кажа пак "остани", значи много моля този мъж да остане в живота. Технологията в този случай е полезна. Да, но само тогава. И аз давах съвет на 2-3 момчета. Имаше една млада авторка, но ми направи впечатление, че между младите хора, като че наистина в момента младеж е по-чувствителен от девойката. Много интересно. Защо такава тенденция, не знам. Блокираш въпрос. Какво ти дава сили да твориш, да вървиш напред, въпреки сложнотията на живота? Значи, нищо не ми дава сили. Много неща се опитват да го убият това в мен, ако трябва да бъда искрена. Житейската ми философия, любовта към това, което правя. Мен вече не ме интересува така ли се прави, не само за това. Така ми е възрастта, аз съм го казал в едно стихотворение "Площад", което мога да се похваля, над 500 човека са го харесали, много са го споделили, не знам защо го харесват. Това е много обикновено стихотворение, ама много е искрено, може би, по тази причина. За възрастта, в която човек вече избира приятелите си, много ги пресява, също оценките и авторитетите. Ако на 20 можеше всеки да ми каже какво съм и по-лесно ме нараняваха, аз вече много добре познавам себе си и е много трудно да се получи. Като каза за възрастта и за пет, да, ще кажа една максима. Че всички обикновени хора до 20 години са поети. От 20 до 50 само поетите са поети, а над 50 само лудите.
Значи... добре, аз съм в една добра възраст тогава, нали? Да казвам ли на колко съм. Но, значи, още не съм в този лудичкия период. Един друг автор беше казал, че като станеш на 40, било добре да спреш да пишеш. Защото нещо си изчерпва и много български поети били разстреляни, убити и така нататък, или са самоубили около тая възраст, 40, и нямат творчество. После, слава Богу, защото ще ли да се орезилят, ще ли да почнат да пишат слабо. Аз мисля, че сега пиша по-добре от преди 10 години. Много по-незрели са ми нещата преди това. Аз като ги чета старите ми работи, не ги харесвам. Съвсем честно не ги харесвам. Не искаш да ги пипнеш? Не ги пипам. Това са някакви рожбички, там родили са си така. И вече следващите, които идват, те. Това, което искаш да ми кажеш, какъв девиз всъщност имаш? Каква максима? Какво искаш да постигнеш? Аз съм като феникс, аз умирам много пъти. Но възкръсваш. Възкръсвам, да. Пожелавам на всички хора да го правят така успешно като мене. И да ми пожелате и на мене същото, защото всичко си има предел и крайни сили в крайна сметка. Не знам кога. Човек никога не знае кога ще се умори. От това обаче да не се предават и да вярват, защото Бог наистина е вътре в нас. Аз съм го казал в първата си тихосбирка и тогава много хора ми реагираха лошо, като бях млада. А софизма точно това казва. И Руми поета казва това, че Бог е в тебе. Аз не съм казала нищо лошо, като съм била млада. Даже съм казала нещо много мъдро, без до край да го осъзнавам, ама те ми казаха как може така, нали. И наистина сме в така седмица, в която за това споменавам Бог много често, защото е време за разкаяние. Аз съм предлагам на хората да не се разкаиват през тази седмица и да не постат, ако през другото време не са го правили, да си бъдат истински по-добре в ежедневието добри, честни и човечни и благородни, а не само през страстната седмица и не по време на Коледа. Аз съм против това. Това е лицемерие. Моето пожелание към тебе е да продължава все така. Такава каквато си, но винаги да черпиш от чистия извор. Благодаря ти много. Благодаря за нашето приятелство, за това, че си ме подкрепил винаги. Не е тайна, че аз съм израсла при теб и съм била в твоя кръжак. Първите ми стъпки са при теб и искрено се радвам. Как беше? Ти как го каза? Да не спя? Животът кратък бил. Кутията е сигурна, не е за пица по поръчка. Как беше още? Малък бил града. Аз как така съм още в него? Случва се. И още времето лети. Отнася ни надеждите, успехите, молците ги изяждат. Какво да правя с моите коси и нуждата, да си оставя жаждата, за да съм жива? Иначе защо? Как пиеш бира без да ставаш тъжен? Не първата, за петата говори. Какво ти е, ако не си нужен? Затиши е зимата преди да дойде лятна суета. По-силна от страха ни от провала, по-луда от присънена мъгла, в която някой търси огледало. Как сега ще бъдем? Сън в съня. Да пробваме да почнем от начало. Ти как го каза? Шантава жена.